телефона ми е така. Чисти, мамо, чисти. Обратно четката ти. Обратно. Дай. Е така. Айде сега, давай. Я кажи колко си голяма. Колко си голяма? Толкова голяма. Браво! А на колко годинки си? Я има пръщето на една. А как вика кучънцето? Да. А патито? А мечката как вика? А тигъра? А тигъра? Рррр. Хайде, чисти, мамо, чисти. Браво на детето.